уважаеми колега Ангушев, заместник министър-председател, уважаеми колеги министри, кметове, гости, приятели! Първо се радвам, че съм тук с вас и ви благодаря, че сте тук. Мисля, че това, което правим, е много отвъд и много повече от церемониалните срещи и събития. И съм убеден, че освен, че ни е приятно да се срещнем и да си говорим, ефект ще има. В следващите седмици, месеци и години. Първата голяма задача, която имаме, е да сме добри съседи. Разбира се, със съседа, особено ако живееш дълго време заедно, винаги има за какво да спориш или да се скараш. Само че на български език има една хубава поговорка, че съседът често е по-близък от брата, защото си всеки ден с него. Разбира се, знаем, че отношенията между държавите се регулират с договори, споразумения и така нататък. За мен това обаче е само началото. По-важно е това, което следва след това. И ние имаме сигурно 20 договора, споразумения, писма, спогодби. Разбира се, целият най-важен е договорът за приятелство, добросъседство и сътрудничество, който беше подписан 2017 година и ратифициран миналата година. Това е добро начало. Нищо повече и нищо по-малко. Това е едно много добро начало. Само че истински, добросъседски, приятелски отношения ще имаме, когато хората пътуват повече, когато се познават, когато търгуват, когато инвестират и когато вършат повече работа заедно. Истинското добросъседство може би започва в момента, в който лидерите си слагат подписите под договора, но продължава с това, което искрено се надявам вие да направите. Аз съм убеден, че имаме още много какво да направим. Той, колегата, спомена, ако анализирате стокооборота, той в годините последните варира между 400 и над 700 милиона евро. Това е малко. Това е недостатъчно. Разбира се, веднага след политическите сигнали, след последната година и половина имаме ясно, отчетливо повишаване. Но аз мисля, че трябва да бъдем амбициозни. И при всички случаи, за начало поне, и то един хоризонт близките няколко години, трябва да гоним число от порядъка на поне с 50% повече. Не 700, не 750. Милиард. Разбира се, може да анализираме и структурата на стокооборота, стоките, които се изнасят. Към момента няма как да не забележи, че това са относително в повечето случаи стоки с ниска степен на преработка, което също е под потенциала, който имат нашите две икономики. Това, което ме окуражава, че всичко, което направихме, има смисъл, ако погледнете данните за взаимните инвестиции, които едната страна прави в другата. Примерно за 2017 македонските инвестиции в България са 29 милиона, българските в Македония 84. Ако погледнете обаче данните за 2018, само за полугодие, т.е. само за първите 6 месеца, те са 2 пъти повече. Което означава, че ефект има. И сме на правия път и в правилната посока. Всичко това обаче да въобще е много под потенциала, който имаме. От нас зависи. Всички, които сме тук, да реализираме пълния потенциал. И как ги виждам аз нещата? Какво трябва да сторим днес? На първо място трябва по-добре да се опознаем. Аз съм с делегация, включваща 54 фирми, сериозни хора, доказани предприемачи, кметове, заместник-министри, министри. Колкото повече си говорите, колкото повече обменяте информация, толкова по-добра работа ще свършим. На второ място, това е задача за нас с колегата. Ние трябва много внимателно да анализираме. Къде? Режими, законодателство, наредби, правилници пречат. Както се пошегувах преди малко,
държавата не винаги може да помага, но поне не трябва да пречи. Поне не трябва да пречи. Тук всеки сигнал, конкретен от ваша страна, казан днес, писмен утре, където системата с кърца не работи както трябва, е много важно. Защото искаме да не пречим. Тук конкретното предложение, което имам, което вече е обсъдено, е съвместен граничен контрол. Имаме опит, правили сме го, позволява се от европейското законодателство и е въпрос на организация, която според мен няма да е много трудно да се създаде от граничните полиции на нашите две страни. За общ митнически контрол е по-трудно, но до приемането на Македония в Европейския съюз това би облегчило целият трафик и хората, които пътуват, и би им отнело по-малко време. После, свързаност. Колегата говори много. Само маркирам, че всичко, което каза, е така и е коректно. Всичко, което зависи от нас, от българска страна, ще бъде направено. Тук голямата тема е железницата. Пътните връзки на територията на България са голямата си част готови. В момента проектираме и залагаме средства след 2021 да сме в състояние да строим. Разбира се, не трябва да говорим само за пътища, само за железница, не трябва да говорим и за енергийна свързаност, трябва да говорим и за дигиталните магистрали, за комуникационна свързаност. Някога дигиталната свързаност е също толкова важна, колкото пътната. Енергетика. И двамата се обединихме в хубавата дискусия, която имахме преди малко, че това е сектор с огромен потенциал за съвместна работа. Първо, ако виждате как вървят пазарите и на газ, и на електроенергия в Европа, те вървят към регионализация. Никой не може да си произвежда или си консумира електроенергия само в рамките на собствения си пазар. Това е несериозно, а и против европейските правила. Колкото повече сме свързани, толкова по-добре. И за енергетиките, и за икономиките на нашите страни. Тук започнем да обсъждаме няколко, много конкретни неща. Първото е обща търговия на обща енергийна борса. Второто е също много конкретна тема. Знаете, че България подготвя процедура за втора ядрена електроцентрала, базирана и на частна инвестиция, но с държавно участие. Ние сме отворени за участие на наши съседи, партньори, приятели в този проект. И мисля, че още следващите месеци, понеже нещата в България са в напреднала фаза, трябва да проведем конкретни разговори в тази посока. Потенциал има. Само маркирам газовия сектор. Предполагам, знаете, България има сериозни амбиции в тази сфера, изгражда нови връзки с съседните държави. Тя има изключително сериозна роля в транзита на газ, която смятаме да бъде съхранена в следващите години. Отваряйки се към нови източници на газ, от LNG терминали, азерски, освен руския газ и малкия добив, който имаме в Черно море. Но през големия проект за газовия разпределителен център, който се подготвя в България, мисля, че имаме много хубава работа, която да свършим заедно. Изключително сериозна тема за мен е децентрализация на отношенията, когато говорим за икономика, когато говорим за бизнес. Аз много се радвам, когато се видя с колегите. Винаги успяваме да проведем смислени разговори, да свършим добра работа. Най-ценно обаче, когато предприемачите, мениджърите се виждат, работят, търгуват и без нас. Колкото повече такива срещи, колкото повече съвместни сдружения на бизнеса, камари, палати, толкова по-добре. Естествено, това, което би променило нещата и би ги поставило на принцип нова основа, е европейската интеграция на целия район. Тогава няма да си говорим за общ граничен контрол, за митнически режими. Тогава всеки ще търгува с когото и както поиска, без каквито и да било ограничения и трудности. Само напомням, че България не е безпристрастен наблюдател на тези процеси. Това беше основна тема по време на нашето председателство и ние ще направим всичко възможно да поддържаме тази тема в европейския дневен ред. Знаете, че процесът е двустранен. Това от една страна са реформи, промени в самата държава кандидат, от друга страна изисква катализирането на политически консенсус сред държавите членки на Европейския съюз и европейските институции.
Това би променило принципно нещата. Най-малкото говоря за свободно движение на стоки и на хора. Това са нови инвестиции, нови проекти, публични, частни, нови транспортни връзки, нова инфраструктура. Това би променило района като цяло. Маркирайки още цели, ако не съм прекалено дързък, според мен трябва да мислим за нови проекти в режим на споделени услуги, съвместна работа по големи енергийни или инфраструктурни проекти, за съвместно опериране на съоръжения. Това би било най-сигурният индикатор, че работим добре заедно и нещата се получават. И вероятно последно, стремежа да бъда кратък и да оставим повече време за дискусия. Ние не трябва да разсъждаваме в категориите на миналото. Според мен обаче е недостатъчно да разсъждаваме в категориите на настоящето. Защото ако се стремим ние заедно да постигнем това, което някой друг има днес, докато го стигнем, той ще отишъл по-далеч. Затова трябва да мислим напред. Успоредно с разговорите за инфраструктура, железница, пътища, енергетика, административни режими, ние трябва да мислим за глобалните предизвикателства. Не говоря само за екология. Говоря за дигиталната трансформация. Трябва да сме по-авангардни, да мислим за добавената стойност от икономиките, за високи технологии, за изследвания, за иновации, за внедряването им в икономиката. Аз съм изучавал дълго време и преподавал и практикувал науката за регионалното развитие. Български регионалистика. Оттам и от една народна мъдрост българска знам, че няма как да си богат и да имаш бедни съседи. Това е абсолютно доказано правило. Затова съм убеден, че колкото по-богата и сигурна е всяка от страните ни, толкова по-добре за другата. И съм абсолютно убеден, че може да го направим само заедно. Много благодаря.